Аз съм Николина от Поморие и това е Помориел на плитко. Това е една композиция, която представлява темата за пътя, една много важна за мен тема. Вълните са символ на свободата, както всички знаем, и аз съм ги направила изключително статични, стилизирани и са завързани от сребърната нишка на времето. Като нашата русалка Помориел, която е един вид мой автопортрет, всъщност успява да наделее над бурята, която се завихри около нея. Концепциите са много, които можем да си извлечем от тази композиция. Аз самата също съм вкарала много мисъл и за цветовете, и за различните идеи, които можем да си... които можем да си предадем от това.